преди две години в Женева беше показан Тесла Родстър. Един електромобил, който издаваше много интересен звук. Променя се между V8 и между V6. Всичко това беше обаче звук от високоговорител. Това е електромобил. Няма как да има звук. Да, този електромобил, ето го, отново в Женева. Само че сега във вариант спорт. Родстърът се произвежда в два варианта. Родстър и Родстър спорт. И най-важното, може да бъде купен. Ето и цената. В Женева направя своята официална премиера Tesla Roadster Sport. Това е съвместен проект на Brabus и фирмата RWE. Предната част на електромобила е изработена от въглеродни влакна. Всеки клиент може да поръча купето и джантите с размери 18 цола пред и 19 цола отзад на своя автомобил в произволен цвят. Окачването е активно и водачът може сам да променя неговата твърдост. Салонът е с сполучлива комбинация от перфорирана кожа и алкантара с лого Brabus. Безшумният електромобил е оборудван със специална звукова инсталация, издаваща звук, характерен за конвенционален V8. Ускоряването на спортния електромобил от 0 до 100 става за 3,7 секунди. Автономията е над 300 км. С помощта на специално зарядно, Tesla Roadster Sport може да зареди напълно своите акумулатори за по-малко от 6 часа.